От памтивека хората по нашите земи знаели, смъртта не винаги е краят. Понякога душата не намира покой, и тогава се ражда зло, по-страшно от всичко живо. В българските предания вампирът не е красив благородник от приказките на чужденците. Не. Той започва като сянка, като огнено кълбо, което нощем се рее над гроба си. 40 дни след смъртта душата на грешника не отива при Бога. Тя се връща. И колкото повече сила събира, толкова повече заприличва на жив мъртвец със ухрен, с дълги ногти и очи, светещи в тъмното. Тогава започва ужасът. Вампирът идва в селото. Пие кръвта на добитъка, задавя децата в люлките, плаши жените по къщите. А ако не му бъде попречено, цели села загиват под сянката му. Беше късна есен, когато в селото започнаха да изчезват овцете. Никой не си обясняваше как, нямаше следи от врата, а в гората близо до Трескавец хората казваха, че чуват странен вой. Стоян, един от местните, решил да отиде да провери със семейството си. Те вървяли по тесната пътека в гората, когато внезапно се струпала мъгла и всичко утихнало. Изведнъж от сенките изплувала фигура. Била висока, наклонена напред, с дълги ръце и крака, покрити с махесто, тъмно-космато тяло. Очите й светели в сиво-жълт оттенък. Стоян замръзнал, а фигурата бавно се приближавала, като ходела почти безшумно. Семейството чупнало дърветата, викайки, но звярат не се изплашил. Вместо това, направил няколко бързи движения, като за миг изчезнал и се появил от другата страна на пътеката. Те тичали без да се обръщат и едва достигнали селото. На следващия ден хората намерили овцете си разкъсани в полето, а близо до гората огромни следи, които не приличали на човешки. Никой от тях повече не се приближил там след заре слънце.